Драги гости и мили приятели, за мен е огромна чест да дигна първата на здравица тази вечер на това тържество, а поводът е ясен на всички. Тази вечер моите приятели Рая и Стефан днес, на 7 октомври 2007 година, дадаха най-тържествено на целия свят да се разбере за тяхната безгранична и истинска любов. Знаете ли, в човешкия род от край време историята разправя, че се е променило какво ли не. Има едно нещо обаче, което е останало същото. От края време мъже и жената се събират, за да бъдат заедно и се обличат един на друг, за да прекарат цялото си житие заедно. Само така човешкото същество е съвършено. Когато един мъж и една жена се изправят заедно, свързани единствено от тяхната чиста и истинска и свята любов. И ето ги сега, те са тук пред нас, Стефан и Рая Трифонови. Искам да ви обърна внимание на това, те днес направиха най-голямата крачка до сега в живота си. Това беше първата крачка от техния семейен живот. От тук нататък ги чака дълъг път. Този път те ще извървят заедно. Аз лично им пожелавам от тук нататък здравето и силата никога да не ги напускат, съдбата и късмета винаги да бъдат с тях. И още нещо, което го забравих. Честито, а сега на нас, скъпи гости, се пада една нелека задача. Ние тук всички заедно трябва най-достойно и подобаващо да отпразнуваме сватбата на Рая и Стефан. Затова нека да се лее вино и ракия и да пеем и танцуваме до зори. За младоженците, на здраве, сега ни е паднало! На здраве, куме!